Застрахователите свалят тарифите, за да не изгубят клиенти в кризата. Има компании на пазара, които започнаха да предлагат застраховка каско за стари автомобили на цена между 100 и 200 лева. Това преди не се е случвало. Така, за нови коли тарифното число от 7 пада на 5%, а за старите от 8,5 на 7 на 100. Според прогнозите, цените на автокаското ще стават все по-ниски. Ако застраховката каско продължи да пада, то и нейното качество със сигурност ще се влошава. Много от фирмите търпят огромни загуби, тъй като това е полицата с най-голям дял в портфелите на дружествата. Тя формира около 45% от приходите им. Опасност от фалите на застрахователи по данни на Комисията за финансов надзор няма. Но остават опасенията за големи финансови затруднения в бранша. За да бъдат конкурентни на пазара, брокери разработват продукти с атрактивни цени. Един от тях излиза на 1/4 от цената на стандартното каско. Наричаме го антикриза, в който сме извели най-щетимите детайли по автомобила. Това са стъклата, огледалата, фаровете, броните. Всички, които искат да сключат каско, могат бързо и лесно да разберат в интернет колко ще им струва полицата с така наречения каско-калкулатор.